Здравейте, прекрасни хора! Надявам се да сте добре. Днес искам да ви покажа как може да превърнете всеки текст в векторен, така че да го ползвате за лого, за дизайн, да може да му промените размера без да губите качество. Страшно лесно е, така че нека не губим време и направо да започваме. Първото нещо, което трябва да направите е да създадете нов документ. Размера на този документ няма такова значение, тъй като ние ще го направим векторен. Така че направете го какъвто прецените размер. Следващото нещо, което трябва да направите е да натиснете Т или нацекнете тук, за да отворите текстула. Написвате си текста, който искате да го направите в лого. Да кажем, в моят случай ще е VB фотографи. Цъкате ОК. Нарочно го правя по-мъничко, за да ви покажа как се губи качеството, когато се оголеми. И нека да направим някои от буквите червени. Селектирате буквата, която искате да я промените цвета и я правите съответния цвят, който решите. Просто да е малко по-различно, да не е скучно само с един цвят. Може колкото искате цветове да го направите. Така, да кажем, че това ни е логото, което искаме да го направим вектор. Ако цъкнете до самия текстови леер и дадете Rasterize да го направи на картинка, както виждате, вече той не е текстови, той в момента е картинка. Ако натисне Ctrl и T и го оголемите, ще се получи следното нещо. Давате ОК, как виждате колко губиме качество. Ние искаме да избегнем това и затова трябва да го направим векторно. Става много лесно. Нека да върнем до текстовия леер. Два са начините, по които може да го направите. Първият е да използвате Pen Tool и да очертаете всяка една буквичка, за да създадете вектора, да ги направите векторни. Това, разбира се, ще ви отнеме страшно много време и не е начина, по който исках да ви го покажа. Все пак ви казах, че е много лесно. Затова даваме Undo и готови ли сте? Както сте до текстовия файл, до текстовия layer, натискате с десен бутон и давате Create Working Path. Както виждате, Photoshop автоматично прави този пат, който вие щяхте да го направите на ръка с Pen Tool, само за една секунда. За да го видите, отивате на Path в този таб тук. Ако го нямате този таб, може да отидете на Windows и да цъкнете на Path и така ще ви се отвори този пат. След като сте го направили вече, трябва да го направите в Layer. Ние го имаме като пат, трябва да го направите като Layer. Това става след като го селектирате, отивате на Layers и креатвате Solid Color Adjustment Layer над него. Правите го какъвто искате цвят. Да кажем, нека да е черен. В момента, ако оголемиме логото, колкото и голямо да го правите, вие не губите абсолютно никакъв детайл. Всичко си е много хубаво. Но проблема е, че, както виждате, вече буквичките не са червени. Нарочно ги направих червени, за да ви покажа как може да поправите и това нещо. Ще го изтриеме този пат в момента. Отиваме отново в пат. Трябва да дуплицираме този working path. Ако дадете с десен бутон, виждате, че това е неактивно. Не може да направите дупликат. За да го направите, трябва да го ренеймнете. Ще го кръстиме, каквото искате, както искате го кръстете. Аз ще го кръста лого. Вече може да дадете дупликейт, да го дуплицирате, да направите няколко копия. На нас ни трябват едно копие, което да съдържа само черните букви, едно копие да съдържа бето, едното зото и другото. Тоест 4 копия ни трябват. Това ще го кръстим Б. Ще направим още едно копие, което да бъде за първото О. И след това ще направим още едно копие, което да бъде за второто О. Сега, в този пат трябва да съдържа всичко без червените буквички. За да ги махнем от пата, отивате на Path Selection Tool, който изглежда така, селектирате буквичката, която искате да махнете и натискате Delete. В случай ние трябва да махнем само червените. В Б-то трябва да махнем всичко без Б-то, т.е. селектираме всичко друго и го махаме. В О-то трябва да махнем всичко друго без първото О. И във второто О трябва да махнем всичко без второто О. Така, ние сме разделили пата на 4 с единия, който съдържа само черните буквички, единия с Б-то и по два отделни за О-то. И по същия начин сега ги правиме в векторни. Просто селектирате го първия пат, отивате на Layers и го правите Solid Color. Искаме той да ни бъде черен. Отивате на пат, селектирате втория, отивате пак при Layers, Solid Color, червен. Отивате
връщате се в Layers, New, Solid Color Adjustment Layer, червен или какъвто искате. Отивате и на последния, селектирате го, Solid Color Adjustment Layer и го правите червен. Може да изтриете текста, вече не ни трябва, ние го имаме. И да ги групирате тези. Селектирате първия, Shift и клик, селектирате ги всичките, Ctrl и G и ги правите в група. В момента, както виждате, те са векторни, буквичките червените са отделни леери. Най-хубавото нещо на това е, че примерно, ако искате да промените формата на някое, селектирате, да кажем на бъто или нека да бъде някой от отата. Това да бъде. Селектирате, то ви показва пата, натискате Pen Tool, може в момента да му променяте формата. То автоматично я променя в движение, така че може да реално да промените самия текст, да не бъде оригиналният текст, който беше, както по същия начин може да промените и тук. Може да го направите да е каквото искате, може да го направите. Да го направите да е да си е custom made специално за вас. И от тук вече като селектирате, за да ви покажа, че не губите никакво качество, селектирате цялата група, отново Ctrl и T, увеличавате я и както виждате няма абсолютно никаква загуба на детайл, тъй като самият текст вече е векторен и няма какво да загубите. Нека да върнем и тия промени тук, които направихме. И това беше начина, по който вие може да си направите всеки текст, да го направите в векторен, само с няколко кликания и ви показах как може да промените и цвета на буквите и да си ги отделите в различни леери, за да може да работите върху тях. Това беше всичко за това кратко видео. Надявам се да ви е било полезно. Ако имате някакви въпроси, не се притеснявайте да питате. Както знаете, винаги ще се радвам да ви помогна. И благодаря ви, че останахте до края и ще се видим в следващото видео. Хубав ден на всички!